Камерата, разбира се, пуска първа. Аз трябва да записвам и към тежата ли? Мали, те са 50 работи, човек. Пускам микрофон за записване. Не чуваш, бе? 6, 6, 5, 5. И това половин час преди концерт, брат, че да го чувам на микрофон. Здравей, Маняк Стойчев е тук. Всъщност е Майсел Стойчев. А това е Photoshop Mania. Епизодите на Photoshop, в които споделям Photoshop. Разбира се, споделям Photoshop. Които правят компилации, които обсъждам графове, които пранквам други влогъри или пък тем подобни хорица. И в които давам уроци, в които показвам хакове или в които просто стъкам Photoshop. Днес ще направя един страхотен чалендж, който е по идея на брат ми и е свързан с FaceSwap. Но зависимо от как се развият нещата, ще видим дали ще е един FaceSwap или два FaceSwap. Ако е труден, ще е само един, защото предизвикателството е следното. Ще свиря. Професионално скривявам. Ще работя с обърната мишка на обратно. Нека ви покажа, защото ще има и хора, които казват: "Ма ти не си обърна мишката!" И прави всичко е така. Така че ще ви кажа, че мишката ми е обърна, само трябва да пусна камерата. Представете ли си какво трябва да правя за вас? Снима тук, ще снима екрана, ще записвам аудиото на телефона и ще снима с телефона мишката си. Само за да ви докажа, че не ви лъжа. И така трябва да изглежда мишката. Ще се страхна няколко пъти за синхронизация, да мога да ги направя, защото 50 слоя брат, че не се оправя лесно. Това е мишката и за предизвикателството ще направя ето така. А така върши, това е предизвикателството на мишката, не знам. Като отивам нагоре, ще бъде надолу, като отивам наляво, ще бъде надясно. Не само нагоре и надолу са променени наляво и надясно, но левият бутон става десен. А средният ще остава по средата. Сега трябва да избере... Добре, айде ще да дадам мишката само, докато избера FaceSwap. FaceSwap е по идея на брат ми, Тодор Живков и Тевка Цачева. Две ти жертви. Тодор Живков. Значи, нищо не сумява защо държавата, защо времето, което той оправдава. Просто е известна личност в България, която всеки знае. Той човек къси с... Това бъде мишката. Ужас. Айде бе, избери нещо. Добре, просто затварям очи и избери първото нещо, което не знам. Това е легендарният портрет, защото не мога да има друг. Това трябва да е 2500. Не 2500. А 2500. Добре. Къде е сега? Добре, тази жена очевидно е повече снимки по... Дали телефон ми има толкова памет, че да ми записва мишката. Няма ще го пускам по-късно. Добре, избирам това и каквото ще я става. Просто не стреля ми, каквото ще я става. Да, освен за лична карта, други снимки няма ли? Какво прави Фидосо тук? Добре, значи смалявам портрета, и как този портрет да го сложиш на плакат на Бог човек. И сега трябва да стане, просто трябва. Това е. Ето така ми прави. Мърчвам литвата. Не, тя път. Тя път е завъртяла, честно да добре. Съжалявам, просто ще изменя. Ще изменя целия образ, който я завъртя така. Това да ме прича на себе си. Не ме интересува. Да се търси и добри снимки. Да се направи добри снимки. Да започваме. Боже, подмага. Човек. Не мога. Окей. Значи, всичко трябва да го правя с десния пръст. Това да е такова човек. Окей. Трябва да премахнем всичко от нейното лице. Да сложим това на Тодор Живков върху нея. Трябва да ви премахна първо. Ело тук. Няма там една друга страна. Окей. Вярвате ли ми вече, че съм свободната мишка? Камам! Какво правят качките от тази чертки? Докъде бяха стигнали сега? Малко е приличен фрика за мисля. Може ли, защото е размазано около очите в форма на някакви очила? И по някакви задължения, че не знам. Добре. Сега трябва да стъпта първата. FaceSwap, с тези, които не знам, е да размениш лицата на двама души. А свободната мишка просто кушва. Да, come on, you got this. Окей. Мога. Това просто отделя специално с Photoshop. Просто си представи, че държиш мишката да сра. Добре. Сега, на дясно да работи. Да, точно дясно. Окей, вече отива някъде.
Окей. Копирам, не ми се прави същата процедура. Ще го копирам просто наобратно. И трябва да стане. Причина на репта е отпорто пункт. I don't think so! Определено стигна някакви резултати. Добре, или малко. Не, трябва да сме. Много трябва да сложим пред нея. Така, то му трябва да сложим. Обратно мишка. Обратно мишка, окей. Не толкова какъв е то нослед. Не, наляво, наляво. Това носи хайде човек. Причина. Лесен. Ляв бутон. Окей. Федер. Другото копче. Това ми реже всичките години от опит на фотошопа, човек. Какво? Не, точно ми трябва. Само се ми трябва да се тригне това. После това е като да караш колело, само че наобратно. Гати, криви, лош човек. Гати, чудо се! О, трябва да место се. Трябва да место ръч. Трябва да место ръч. Ако има такова си, що сигурно ще говори? Hey, I'll eat your brain here. I'm evil. Точно такъв, когато си представя сигурно. Остатък ще я правя по-голям. Трябва ли после само чулото? Чиви, ще ти ме дадам. Добре, сега ще сложим. Точно там сега. Майче, точно сега там трябваше да и остатък. Само че сега правим малко голяма. Не знам, защото към идва, просто искам да я правя голяма. Може, защото е по квадратно лицето. Точно така искаш. Пиле си живота. Продължаваме там с инвърс чалендж. Инвърс малък чалендж. Сега че лото ли трябва да сложи? Добре, явно ще е един фейсфап. Просто това не става. Не става толкова слабо влезе на видео с обърната мишка. Челото просто, да, просто купи едно парче кожа отгоре, човек. Това ще е челото. Продължаваме там. Айде файн, има такъв рок, винаги казвам. Ще има намерите някъде в плейлист. Казвам ви, че просто няма страх, защото това е просто парче. Ще се отгоре, ще го вържим. Why the long face? Това е Тодор Живков. А това е Тодор Живков след операцията. I wish I was Цецка Цачева. Ако някой ден в миналото Тодор Живков е бил срещан зад на жал и си пожелал да е Цецка Цачева, това ще ведат на неговото реализирано желание. И сега продължаваме там, това го мържваме в един цял леер. И сега връщаме личицето на Precious Face. Precious Face. Преди сега. Окей. Фейсвап чалендж. Втора част. Не, защо е го върна? Не трябваше да правиш така оригинално лицето. Преиграш с хората. Аз да се преиграм с хората. Фотошоп хора, не се преиграм с никой. Просто е за шоуто. И да не си ми прави. Отиваме от. Защото се иска фидосване в главата. Отиваме от Цачева към Тодор Живков. Това, което е над Цачева, трябва да го сложим върху Тодор Живков. Плюс един минус, че очилата трябва за цяло. Или пък може да си цяло са очите, но Живков ги местиха едно по едно, а на нея трябва да ги местиха сигурно. Сега ще почваме с нея. Обратно. Класо идеш. Сега взимаме ученство. Не, трябва да взимаме ученство. Сега взимаме... Какво взимаме? 20 минути снимки. Бау, 20 минути снимки. Сега взимаме ученището на Фидоска. Не Фидоска, защото Фидоска ме е в главата Цачева. Цачева. Вързаше в коменах и глед. Сигурно ми е влезло в главата заради таксите с билетите. Кмам, надясно, другото дясно. И другия десен бутон, не той десен. Това е по-сложно, колкото си мислиха. Това е по-сложно, наистина не се правя по-сложно. Ама ние първо трябва ще махнем образа на... Сега взема ученството на Цачева. Ако беше... Мани, забравих, как им беше името на тия слова толкова? Трябва да пиша го. Трябва беше на душото. Трос, едно, око. Тикоп. Мани, забравих, бегат ми българите от българския. Бегат ми думите от българския. Това е word swap. Всяка са брат си страчва. Имат нещо общо. Не това бе, другото. Това беше. Тъмън ще да кажа, че ми е най-доброто изрязване. Не стана. Верно! Окей.
Това е германски учи. Добре, те не казвам. Извинявам се. Извинявам се. Айде, да. Стигни се, стигни се. Сфокусири се. Може това. Днес просто правя невероятно нещо. Този път не също го направя по-голям. Защото ме Фидосова. Фидосова! Цачева! Цачева е голямо са. Не с това. С другото, с другото, с десния бутон. С другото, десното кълпче. Али файнеч. И се ставих сте. О, на ляво. На другото ляво. Мани, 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 мани. Е ти папа, папа, разклонижи. Мани, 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 мани. Мъсти ми сладки, ще ви папам и двамата. Ще ви папам и двамата. Мани, мъсти ми сладки. Мани, мъсти ми сладки. Я да направя по-голямо са. Притиш на 1,7 бюджета на Снежанка. Това да се го имаш като градинско бюджет. Това е... По-голямо съм дур. Ага другото, какво зима, за какво стана човек? Това другото, какво го правиш? Аз сега трябва да направим мъничка. За малки човечета, малки ускички. И това беше хубавото ме за днес. Това е легендарния FaceSwap Challenge с Тодор Живков и Цецка Цачева. Това ли бяха нашите жертви за днес? Нищо лично няма към тях. Пак казвам, всичко за шоу. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се, за да видите още неща, които предстоят в Photoshop и като станем 500, ще има подаръци. В следващото видео ще ви обясня какво ще дам за 500, а ако написате и в Facebook, ще има втори подарък за тези специални, които са в Facebook. Така че, ако сте в и Facebook, и YouTube едновременно, значи имате двоен шанс да спечелите. Всичко ще го обясня в следващото видео и се надявам да ви е харесало всичко това, което съм направил сега. Давайте идеи какви предизвикателства ще правя с китара, с Photoshop, с всичко, което се занимавам и с видеото ми и това. Чао, чао хора и до новите срещи!